вечер и добре дошли на всички любители историци. Тази вечер е много специална. На нашата сбирка на исторически клуб Родолюбие към Център Българика са специални благодарности на Център Българика за това, че ни приютява тук вече толкова време. Темата, както всички знаем, предварително вече беше обявена, видяна, е посветена на Деня на българската писменост и книжнина, Деня на българската култура, който приближава след няколко дни само и на 1096-та годишнина от смъртта на цар Симеон Велики, която също е след около седмица, 27 май. Започваме с темата за неговия произход. Изключително важно за нас, а и преди всичко за самия цар Симеон, е бил фактът, че цар Симеон е бил кръвен потомък на така наречената Крумова династия. Това е прабългарската владетелска династия, управлявала България през 9 и 10 век и тя дава всъщност едни от нашите най-силни владетели. И макар че тук на тази схема родоначалника на тази династия, показан като неизвестен, всъщност приема се официално от науката, че родоначалникът на Крумовата династия, както и името е взето от неговото име, е Крум. Това е, ако си спомняте кой е бил хан Крум, това е всъщност екзекутурът на Никифор I Геник. Между другото, това е един от малкото случаи в хилядолетната византийска история, около 1000 плюс години. Мисля, че бяха 3, ако не се лъжа, императори, които са убити на чужда земя. Никифор I Геник е един от тях. Но той извършва нещо, което, предполагам, си спомняте. Нападението, опожаряването, разграбването на нашата столица Плиска. Защо споменах, че фактът, че Симеон е бил кръвен потомък на хан Крум е бил изключително важен за самия него? Със сигурност знаем, че цар Симеон е обичал много историята. Даже има статии, които аз четах, озаглавени "Цар Симеон историкът". И със сигурност знаем, че той се е ровил в древната история, световната история, доколкото тя е била позната тогава на средновековния човек. Знала изключително много факти, имала дълбоки познания по история, но това, което е изключително ценно за него и за нас е, че той е имал изключително силно развито чувство за историцизъм и за родова памет. И това, което е историческа памет, това, което искам да ви покажа, и трябва да ви кажа, че в тази кореспонденция с византийския патриарх Николай Мистик, те са около 26, 7, 8 писма, прочетах я цялата в едно от писмата и това е косвена податка, защото вижте, ние не знаем какво точно е написал самият цар Симеон до патриарха, но това имаме запазени само отговорите на патриарха. И по логическа конструкция това, което той пише, се досещаме какво всъщност е писал самия Симеон до него. И така, патриарх Николай Мистик, цитирайки едно от писмата на Симеон, казва: писмото се говореше още, че ние, т.е. Симеон е казал, ние след подвизите на праотците и отците. Вижте какви красиви думи са ползвали старите българи. Не прадядо, а праотец. И не баща, а отец. Значи ние след подвизите на праотците и отците се ползваме от трудовете им. Пределно ясно е кого има предвид цар Симеон, когато говори за праотците, защото, както казахме, той е праправнук на хан Крум. А след малко ще говорим и за неговия отец. Но нека да кажа това, че
тези два реда, тази мъничка косвена информация дава основания на един от нашите изследователи по въпроса, големи археолог, медиевист, професор доктор Рашо Рашев, да твърди, и това е много интересна теза, че Симеон е не само кръвен наследник на хан Крум, но той е негов пряк продължител и като такъв е последният прабългарски владетел в политически смисъл на българския престол. Защо? Защото той продължава курса, подет от Крум, политическата линия на Крум, която, както всички знаете, чиято основна цел е била завладяването на Константинопол. И така, що се касае до отците или отецът на Симеон, нещата тук се променят. Значи все още сме на происход. Видяхме кой е неговия прапрадядо. Без съмнение бащата на Симеон е един много радикален държавник. Той е първостроител, един от първостроителите на нашата държава, чието съдбоносни решения на няколко пъти променят хода на нашата история. Сам Борис е син на хан Пресиян. И аз целенасочено така ви припомням и исках името на тази историческа фигура тук да бъде споменато. Защо? Защото той е забравен, почти никой вече не си спомня ли говори за него, но това е човекът, който, погледнете жълтото, ето ви територия присъединена към България от хан Пресиян. За пръв път присъединява не само Родопската област, но и територии западно от река Струма, които се намират в днешна Македония. Тоест, връщайки се обратно на курса от неговите прадеди, Крум, Пресиян, бащата обаче внася радикална промяна в този курс и го обръща на 180 градуса. След редица неуспешни военни действия, нека се върнем на Борис за момент. Предполагам си спомняте, че Борис подписва договор с Византийската империя 863 година, който го задължава. И това е точната дума. В учебникарската литература това събитие е описано като едва ли не един ден Борис се събужда и решава, че той ще приеме християнството от Византия. Не, той е бил задължен с договор от Византия да приеме християнството. Последват други преломни решения, като, само ще ги спомена тук, избиването на 52 болярски рода с семействата им, които са били против това решение, и свалянето от престола на собствения си син, първороден син. За това ще стане също дума след малко. Така или иначе, както и да оценяваме тези радикални негови решения, ние не бива да забравяме едно и това е исторически факт, доказано с факти. Приемайки християнството от Византия, цар Борис не става марионетка в византийски ръце. Напротив, той балансира. Той балансира, използвайки търканията между Константинопол и Рим. Защо? За да постигне възможно най-изгодните условия за автономия на българската църква, която е постигната през 870 година. Така че от края на царуването си, от началото на царуването си до края, до смъртта си, до самата си смърт, макар че той напуска, връща се, ще говорим след малко по тези въпроси,
княз Борис трябва да сме наясно. Той поддържа курс на приятелски отношения с Византия и е един от така наречената провизантийска групировка в българския царски двор. Това е важно да се знае, защото ето какъв е отеца, нека да видим какъв ще бъде сина. И така, толкова за отеца на Симеон за сега. Историята не пази никакъв спомен за неговата майка, освен нейното име – Мария. Знаем, че Симеон е бил тяхно трето дете, както виждате, ето Борис Михаил, женен за Мария, ето ги тяхните деца до Ана. Владимир е първото дете, не Гаврил, Уикипедия това. Не Гаврил, Гавраил е името. Гавраил, следва Симеон, трети поред, след това е Яков и накрая са две момичета, Евпраксия и Анна. Симеон е роден около средата на 60-те години. За това се съди по едно от писмата, отново се връщаме към византийския и ще се връщаме тепърва, византийския патриарх Николай Мистик, защото в тази кореспонденция има късчета информация, изключително важни за българската история. И в едно от писмата той пише на Симеон, цитирам: "Ти си син на мира, понеже си се родил от светия си баща по време на мир." И от тук историците съответно се прави логическа конструкция, като се приема, че Симеон е роден някъде, ако мирът е подписан 863, най-ранната възможна дата е 863, най-късната възможна дата е 867. Тоест ние нямаме точна дата. Не зная защо, но много хора така се изумяват. Ама как може да няма точни дати? Та дори и за рождената дата на Васил Левски в нашата история. Ами да, особено в средновековието хората, ако някой хронист не го е записал, остава неизвестно за нас. Ако Симеон е бил последният прабългарски владетел в политически смисъл, казахме защо? Защото целта и стремежът е Константинопол. В религиозно отношение обаче той принадлежи към първото поколение български владетели, родено, отгледано и възпитано в християнска среда. За разлика от двамата си по-големи братя, Симеон е бил отлично образован и възпитан християнин. Детските му години преминават в двореца в Плиска, а в младежка възраст е изпратен от баща си да довърши образованието си в Константинопол, тази мека на източното православие и този Харвард по отношение на средновековното образование в средновековния свят. Няма ясен отговор защо Борис избира тъкмо него. Но е възможно, това е допускане, че той се отличавал от своите братя с интелектуалните си способности. Не се знае точно кога заминава, не се знае точно кога се връща Симеон. Най-често споменаваните дати са около 877-78 и връщане 86-7, т.е. престоя му общо в Константинопол е бил около 10 години. Предполага се, че заминава около 14-15 годишен. Така, не се знае къде е учил точно Симеон. Въпреки, че пак се връщам към учебникарската литература, там закон със сигурност е написано: Симеон е учил в Магнаура, прочутата магнаурска школа. Ами не сме сигурни. Би могло да е в прочутата магнаурска школа, но би могло да бъде
в школата към Константинополската патриаршия. Това, което е сигурно на 100% е, че той получава елитно за времето си образование. И такова, каквото само византийската аристокрация, византийския елит е получавал. Опознава отлично византийската цивилизация, византийските политически институции, самият Константинопол. Представете си, да живееш 10 години в столицата на Византийската империя. Той опознава всички великолепни постройки на Константинопол. Ще цитирам: големия дворец, Света София, хиподрума, баните. Както, и това е изключително важно, и то е логично да си го мислим, опознава много добре, това е златните врати на Константинопол, това е пак реконструкция, отлично опознава укрепителните стени и съоръженията на Константинопол. И между другото, там отбраната е била невероятна. 3 различни, 2 или 3 в случая са показани 2, защото картата е от 4-6 век. 3 различни нива на отбрана. Аз не включих тук снимки на стените, дебелината, височината, да не говорим за машините поставени върху тях, отбранителни ровове и така нататък. Много добре е бил запознат с всичко това и това би могло така просто като лека податка към отговора на въпроса, ако въобще тази вечер решим да го обсъждаме, ами защо така или иначе през толкова 4-5 пъти опити и достигане на Константинопол, защо Симеон така и не се решава да форсира тези стени. По време на престоя си той се подготвя, и това е важен факт, по същата програма, по която е бил подготвен Константин Кирил Философ. Първото ниво на тази програма се е наричало Тривиум и то е изучавало, и това го знаем от източниците, граматика, риторика и философия. А второто ниво, не сме 100% сигурни дали той го е приключил, се нарича Квадривиум и то се е занимавало с аритметика, геометрия, астрономия и музика. Не сме 100% сигурни докъде е стигнал в своите занимания и те са били много сериозни, но в един момент, неясно защо, неизвестно, историята мълчи по този въпрос, той решава да облече монашеското расо и напуска училището, приема, става монах, без да знаем нищо нито за подбудите, нито в кой от манастирите на Константинопол е пребивавал. Така, изследователят Христо Трендафилов, чиято книга забравих в България при скорошното ми пътуване, една много интересна книга е написал, която се нарича "Младостта на цар Симеон". За това липсва тук в малката сбирка. Той предполага, че това решение на Симеон е свързано с влиянието на Методий върху Симеон. Вероятно двамата са се срещнали при едно от посещенията, всъщност при посещението на Методий в Константинопол 882 или 83. Така, със сигурност обаче Константинополският период оказва силен отпечатък върху съзнанието, мисленето и поведението на Симеон, изобщо за формирането на неговата личност. Както казахме, 886 или 87 той напуска византийската столица, завръща се в България и отсяда в манастир. Отново не знаем къде точно е пребивавал и с какво точно се е занимавал, но логически, знаейки отлично неговата подготовка, неговия интелектуален потенциал, предполагаме, че
се занимавал, участвал в развитието на славянската писменост. Предположение тук има от изследователите, че Симеон се е завърнал в България, може би, заедно с Кирило-Методиевите ученици. И това става пак 886-87. Предполагам, знаете за този епизод, когато част от тях са приети в България от Борис. И така, до 893 не съществуват абсолютно никакви, значи следващите 5 години, никакви следи от негово участие в политическия живот. 889 Борис се отказва. Просто решава, че се отказва от управлението на държавата и го прехвърля на своя най-голям син Владимир, след което се оттегля в манастир. Тогава той е бил на 61. 4 години по-късно той напуска манастира, предприемайки поредната радикална стъпка в нашата история, детронира Владимир и поставя Симеон на престола, като след това пак се оттегля в манастир. Така, тук няма да коментирам изобщо темата за причини, последствия от това събитие, само ще вметна, че една част от представите ми точно за това събитие, какво е станало, как е станало и по-специално, които са ни били представени и са все още в учебникарската литература съществуват, и най-вече епизода с ослепяването на Владимир най-вероятно не са верни или най-малкото трябва да бъдат поставени под много голямо съмнение. Ако по-късно ни остане време и някой от вас се интересува защо, бих обяснила защо. Така или иначе, покачването на Симеон на трона е прецедент. Първо, той е приел монашеската схема до живот. Това означава, че не съществува и църквата в процедурите и така нататък не съществува никаква процедура, посочена, упомената или ползвана, която можеш да се откажеш, след като си приел монашеската схема. Това, което той прави, надхвърля, значи тук може да си направим паралел с това, което Левски прави. Но не забравяйте огромната разлика като време между двамата. Средновековие. И то това е ранно средновековие. Това е било нещо невиждано, нечувано в средновековното въображение и практика. Например, ако става дума за византийската история, там са правили точно обратното. Когато някой кандидат или нежелан от аристокрацията за император не са искали да го допуснат до престола, какво са правили? Веднага са го постригвали за монах и са го пращали в манастир. Тоест, те така са се, знаейки, че по този начин прекъсват всички негови пътища до престола. При Симеон става точно обратното. Това е първото обяснение, защо покачването му на престола е прецедент. Второ, с помощта на баща си, вижте сега, помощта на баща си, той поема трона от брат си, който е детрониран. Някои изследователи дори имат смелостта и така са доста смели, нека да го кажем така, да наричат Симеон узурпатор. Той узурпира властта. Трето, Симеон, ако си спомняте схемата за неговото семейство, т.е. семейството на Борис, не е нито най-старият, нито втори по старшинство син на Борис.
За Гавраил се знае, че е бил втория син на Борис, но къде е бил той тогава? И изобщо бил ли е жив? Не знаем. За удобство, вижте колко е удобно това, историците приемат, че вероятно е бил покойник по това време и Борис избира, правейки този избор, това е, нека бъдем наясно, това е абсолютно едноличен избор на бащата и се предполага, че вероятно това, което го е подтикнало да избере Симеон, са две неща. Или неговите изключителни интелектуални способности, или някаква много силна връзка между тях двамата, която е съществувала, за да се спре на него. Между другото, историята се повтаря и същите дилеми е изправен самия Симеон със своите синове. По-късно. Така, съществува и четвърта версия. И тя е като че ли доста близко така до съзнанието, логическа конструкция. Няма доказателства никакви писмени за нея, но помислете. Пръст в този избор имат самите византийци. Защо? Знаем, че Борис е провизантийски настроен, нали? Византия не е харесвала политиката на Владимир, не е доволна от Владимир и по някакъв начин е упражнила своето влияние, въздействие върху Борис да го убеди да направи тази радикална промяна. Така или иначе, ако надеждите на Византия са били, че ето това е тук нашия човек, той е възпитан и отгледан от нас, той ще следва провизантийския курс. Ако са били такива надеждите на византийците, те са били силно разочаровани, защото една година след възкачването си на престола, Симеон вече воюва срещу Византия. И така, няколко думи за Симеон като държавник, дипломат и военачалник. Значи тази тема представлява много голяма опасност да ни отнеме цялата вечер, ако наистина разгледаме както би трябвало. А имайки предвид, че темата е съвсем друга, нали? Аз само бегло ще скицирам и ще посоча няколко важни акцента. В 34 годишното управление на Симеон той води почти непрекъснати войни с Византия, с едно малко изключение, прекъсване от 8 години. Българите организират, въпреки че на тази карта, между другото, какво беше моето изумление, човек не може да намери вече една свясна карта от времето на цар Симеон на интернет. Не може. Аз съм сканирала тази карта от Атлас по история за 5-ти клас от 2007 година. Тук на тази карта са отбелязани само 3 български похода, достигащи Константинопол. Реално те са 4 или 5. Дали, пак казвам и само го загатвам, реалната цел на тези походи е била всъщност превземането на Константинопол. Това е предмет отворен за дискусия и все още се дискутира по него. Още обаче с първата война срещу Византия, Симеон веднага демонстрира, че е готов да защитава българския интерес със силата на оръжието. Поводът е, казват, елементарен. Византийците решават да преместят, сигурно го знаете, това много се повтаря в учебниците, тържището. Да, кой каза тържището? Българите са си продавали стоките в Константинопол и една сутрин император Събужи каза, не, вие отивате в Солун. И така, без да дискутирам, пак казвам детайли, само ще кажа, има един много интересен епизод в тази първа война.
Борис е недоволен. Знаете, че той е в манастир, но той следи какво се случва в държавата и вече още повече с външната политика. Византийците привличат унгарците или така наречените западни турки. Те са били известни под това име. Срещу България, и между другото това е много така отчетлива тяхна политика, да привличат такива съюзници, които да удрят в гръб и на два пъти прехвърлят унгарците през Дунав. Между другото, унгарците не са живели в днешните си местообиталища, те са живели точно в другата посока. Мисля, че по-нататък ще ви покажа една карта, нямам я цялата тука, не. По-нататък, те са били всъщност северо-исток от тука и те ги прехвърлят през Дунава на два пъти. И в един момент, и Симеон воюва с унгарците, положението става до толкова сериозно. Българите са разбити от унгарците. Симеон самия е принуден със своите хора, както показва тук миниатюрата от хрониката на Йоан Скилица. Ето ги българите тук как бягат и се крият в крепостта Мондрага, Дръстър, гонени от унгарците. И в този критичен момент Симеон е млад държавник, той току-що преди една година се е покачил на престол. Той се обръща към своя баща, молейки го за помощ. Какъв е бил отговора? Симеон да се моли на Бога за помощ, да се отдаде на 3-дневен пост и да се покае за започването на войната с византийците. Това е отговора на Борис. Симеон успява да обърне хода на войната, побеждава унгарците, не само ги побеждава, напълно ги неутрализира като противник, като ги изтласква. Благодарение на цар Симеон, между другото, днешните унгарци живеят там, където са. Без да навлизам в повече детайли, по време на тази война има една много важна българска победа, голяма битка и голяма победа при Българов-Игон, при която се предполага, след която се предполага, че българите са достигнали, това не е отразено на тази карта, до околностите на Константинопол. Така или иначе, войната приключва с връщане на българското тържище в Константинопол. Ето я картата, която вижте тук, пише маджари, ето ги, или западни турки, те са били, ето това са тук някъде техните земи били. И какво искам да ви кажа? Това е цитат от професор Лешка. Професор Лешка е известен полски и това е първата ми монография, написана от чужд учен за цар Симеон. Полски византолог. Това не са мои думи, това са думи на професор Лешка и той е чужд учен, не е български, да кажеш, че е пристрастен. Професор Лешка твърди, че след тази конфронтация с първата война с Византия, цитат, България излиза невредима, както в териториално, така и в икономическо отношение. Византия продължава да плаща годишен данък, българските търговски привилегии се запазват и така нататък, и така нататък, и така нататък. Някои обаче, днешно време, незнайно защо, решават да прекроят картата на България. Това е картата на България след 904. И какво мислите? Ето, пак я виждам. Какво мислите? Откривате всъщност, ако желаете да се поровите. Откривате следната карта на английски език, разбира се, която демонстрира територията на България по времето на цар Симеон и под която се мъдри следния текст. България при цар Симеон. След 896 българската държава губи териториите си на север от Дунав. И после има някаква там бележка, че те територии са били оспорвали в днешно време и това е положението. Това е новата карта на България при Симеон. Така,
Няма податки, връщам се обратно към държавник, няма податки по това време Симеон да е предявявал каквито и да е претенции към императорската титла или трон и изглежда, че е признавал върховенството на Византия, на Балканите и своята титла. Каква е титлата на българския владетел до този момент? Княз или другата дума, която се използва е архонт на България. Това е византийският термин архонт. Втората война срещу Византия, вече ситуацията се променя много сериозно. 912 и 13 и тук аз трябва да навлеза в дебрите на византийските политически интриги. Избягвам ги съзнателно. Всичко това, както и факта, че баща му умира 907. Тоест той вече е освободен, ръцете му са развързани, има свободата да действа както намери за добре. Византийска политическа ситуация, смъртта на Борис, Симеон решава изведнъж да изостави тази титла архонт и се провъзгласява за цар на българите. И понеже си дава сметка, че византийците няма с лека ръка да приемат това нещо, той прави един демонстративен поход към, да видим по-голямата карта, 913 година. Това е първият отбелязан на тази карта, но казахме, че първият всъщност предполагаем е 896. Демонстрация пред стените на Константинопол, като този военен поход е вече дежавю в историята, точно 100 години назад във времето. Значи това е 913, 100 години назад, Канкрум е пред стените на Константинопол. Без, отново пропускам всички детайли, крайният изход е, че Византия отново започва да плаща данъка, защото тя е била прекъснала и признава нелегитимното от нейна гледна точка провъзгласяване на Симеон за цар. И така изглежда нещата. Симеон си е представил, че от тук нататък ще се възцари вечен мир. Да, но какво следва след това? Вероломното византийско нападение през 917 година и голямата битка при Ахелой. Знаете развоя там. След тази битка Симеон е принуден, той така твърди, че вижте, двете страни взаимно се обвиняват една друга, но гледната точка на Симеона е: вие ме принудихте да приема този войствен курс, като ни нападнахте вероломно. Продължение на 6 години атакува византийските територии и следва едно самопровъзгласяване поредно за Василевс на ромеите. Не е ясно кога точно се самопровъзгласява. Годината е дискусионна. Различните изследователи споменават различни години. 917, 921, 923. Така или иначе Симеон се провъзгласява за Василевс на ромеите. Последната българска военна акция срещу Византия е 923 или 924, при която отново се достига Константинопол, опожарявайки целия район, включително една известна голяма църква, църквата Света Богородица в Пиги. Тогава Симеон се среща с Роман Лакапин, византийския император Роман Лакапин. Това е епизодът, който дава така стимул и вдъхновение на Иван Вазов да напише текста "Край Босфора". Без да навлизам в детайли за отношението между двамата владетели, какво се случва там, прескачам. Освен срещу Византия, Симеон провежда военни действия и срещу сърбите. Споменахме, че българите воюват и срещу унгарците, сърбите.
които завършват с ликвидиране на сръбската държава. Я да видим къде е картата тук. Сърбия! 924. Това е последната му сериозна военна акция, предпоследната, след което 926 година е извършен един поход и една голяма битка с харватите, при което българската войска е разгромена потресаващо, търпи провал и малко след това Симеон умира. Общо взето това е очертано така набързо препускане през неговата дейност като държавник, политик и военачалник.